Спри! Това е единственият клип, който ви трябва, за да научите играта Стрейт. След като определите кой ще разбива, топките се редят последния начин без никаква последователност. Началният удар се играе зад линията, както и някои от фаловете в играта. Разбиването изглежда последния начин, като поне две топки трябва да ударят борда. И играта е с обявяване, т.е. трябва да кажете коя топка за кой джоб ще вкарате. Всяка топка е една точка, като няма значение коя след коя вкарате, можете дори да вкарате и осмицата. След като започнете серия, целта е да разчистите всички топки от триъгълника, докато не остане само една. След това всички топки се изваждат, редат се наново без най-първата и тази, която е останала, служи за разбивачка, както е показано на клипа. И така продължавате своята серия, докато не сбъркате топка. Ако направите фаул и бялата влезе по време на игра, тя се изважда и играете зад линията. Всеки друг фаул обаче се играе откъдето е останала тя на масата и се изважда една точка от резултата ви. Ако сте вкарали топка при фаул, тя се вади на точката. Ако кажете сейф и вкарате топка, е вашият опонент на масата. Печели този, който първи стигне до точките, до които сте се разбрали. Последвайте канала за още яки видеа. Чао!